Добре дошли в света на Торей търговия на дребно. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+, който предлага гъвкав инструментариум за обучение на сектора на търговията на дребно. Нека да разгледаме киберсигурността. В тази дигитална ера магазините за търговия на дребно са по-свързани онлайн от всякога, предлагайки безпроблемно пазаруване на клиентите. Технологиите, онлайн пазаруването и удобството са задължителни в сектора на търговията на дребно. Кибератаките са едно от предизвикателствата, които идват с цифровизацията и онлайн активността. С възхода на технологиите идва повишеният риск от кибератаки от злонамерени лица. Тази дебнеща заплаха може да бъде преодоляна само с мерки за киберсигурност. Пробивът на данни в сектора на търговията на дребно може да има опустошителни последици, като компрометира информацията за клиентите, данните за плащане и репутацията на марката. Ето някои действия, които могат да бъдат приложени от търговците на дребно, за да се гарантира наличието на киберсигурност. Номер 1. Няма слаби пароли. Слабите пароли са открита покана за киберпрестъпниците. Насърчавайте политики за силни пароли, за да защитите чувствителните данни. Номер 2. Бъдете внимателни и бъдете бдителни. Фишинг атаките са коварни тактики, използвани за измама на служителите да разкрият поверителна информация. Номер 3. Осигурете сигурни мрежи и криптирани връзки, за да защитите данните при пренос от любопитни очи. Номер 4. Редовно актуализирайте софтуера и приложенията, за да коригирате уязвимостите, които киберпрестъпниците могат да използват. Номер 5. Обучете служителите си относно най-добрите практики за киберсигурност. Те са вашата първа линия на защита. Номер 6. Внедрете многофакторно удостоверяване, за да добавите допълнителен слой на сигурност за достъп до чувствителна информация. Номер 7. Постоянно сканирайте уебсайта си за злонамерени кодове и се уверете, че сте проверили защитните стени. Номер 8. Защитете вашите терминали за продажба и мрежа. Номер 9. Разработете план за реакция при инцидент, за да се справите ефективно с потенциални киберинциденти и да минимизирате щетите. И накрая. Номер 10. Бъдете в течение, за да защитите доверието на клиентите си, да защитите техните данни и да защитите бизнеса си на дребно с стабилни практики за киберсигурност. Вашият бизнес с търговия на дребно трябва да бъде непробиваема крепост срещу киберзаплахи. За да научите повече за киберсигурността в сектора на търговията на дребно, посетете нашия уебсайт www.toreyretail.eu. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+.